помахване на пеперутката днес може да предизвика буря в Китай в момента. Следващия път, когато ви е изключително трудно в бизнеса и в живота, приемете, че това е най-великият и най-лесният начин да вървите към еволюция. Една от основната концепция на конкурентоспособността е бъди различен. Опитай се да промениш нещо и да не ядеш същата храна, която ядат всичките. Намери диференциация. Прилагаме огромната маса. Масата започва да променя пространството и забележете, съкращаваме разстоянието, нали така? Кутията е тъмна, ние не сме наблюдатели на това нещо. Котката каква е? Мъртва е или е жива? И двете едновременно. Ако поставяме даден вид в прекалено комфортна обстановка, всъщност това не е добро за него.